Здравейте, приятели! Добре дошли отново на канала Tarot and Other Stories. Радвам се, че отново сме заедно. За днес съм ви подготвила едно кратко видео с 3 варианта. Послание от вашия любим или любима за вас. Изберете си един от трите варианта. Ако искате, спрете на пауза видеото, за да погледнете още веднъж картите на спокойствие и да прецените коя от тях най-много ви привлича. Да знаете, че по този начин развивате интуицията си. Ако някой от вас иска, може да чуе трите послания като едно общо послание от един човек за него. Готови ли сте? Хайде да започваме. Вариант номер 1. Вариант номер 1. Вашият човек иска да ви каже, че вие сте си отредени по съдба. За част от вас може да се проиграе, че имате кармични отношения. Отношения на приливи и отливи, раздели и събирания. Но въпреки това, каквато и да е ситуацията между вас, очаквайте едно изненадващо положително развитие. Искам да видите хубаво тази карта. Самата карта изобразява един изблик на положителни емоции. Така че една много хубава енергия ви се падна. Вариант номер 2. Вариант номер 2. Вашият любим или любима иска да ви каже, че дори да сте имали някакви неразбории между вас, някакво напрежение във вашите отношения, то той ще се опита да промени нещата, като покаже едно по-добро лице пред вас. Дори да по някакъв начин той да не е показвал до сега най-добрите си черти, а да е показвал по-скоро негативните си проявления във вашето отношение, то предстои това да се промени. И вариант номер 3. Вариант номер 3. Вашият човек иска да ви каже, че ви обича. Иска да ви увери, че дори да има някакви други хора около него, обожатели или обожателки, то вие сте неговият избор в живота. Вие сте неговата принцеса или за мъжете, вие сте нейният герой. Дори да имате някакви различия, това няма да попречи на отношенията ви да пребъдат. И за тези, които поискаха да чуят и трите варианта като едно общо послание. Ако до момента нещата между вас не са вървели и тези части от отношенията ви, които не са вървели до сега, то вашия човек ще положи усилия да промени тази ситуация. Ще промени по начин вие да се чувствате обичани, ще се я промени по начин така, че да ви покаже, че вашите усилия до тук не са били напразни и ще ви отговори с реципрочност, като положи същите усилия във вашите отношения. Надявам се видеото да ви е харесало. Не забравяйте да дадете един палец, да харесате видеото. Също така не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да получавате известия, когато качвам нови видеа. По този начин няма да изпуснете нито едно видео. За тези от вас, които искат, могат да ме потърсят във Facebook. Страницата ми е Tarot and Other Stories. Също така и в TikTok, където каналът ми отново е Tarot and Other Stories. Радвам се, че бяхме заедно. Надявам се, че видеото ви е допаднало. До скоро!